Здравейте, приятели, аз съм Миро, а вие с канал Готвене за начинаещи и в днешното видео, освен че ще ви покажа как у дома може да си приготвите вкусен телешки език, ще има и награди за няколко от вас, как може да участвате и да спечелите няколко бутилки вино от нашите партньори Вила Ямбо, ще разберете малко по-напред в видеото. Относно телешкият език, много хора го смятат за изключително жилав или пък не толкова вкусен. Аз лично тази година за първи път опитах телешки език и откакто го направих вкъщи с масълце и чесън, вече сигурно си го правя за четвърти или пети път. Ще ви покажа и след малко как всъщност може да си приготвите едно много бързо сосче с червено вино. Но всъщност основният проблем с жилавостта на езика е, че не се сварява правилно. Ако имате тенджера под налягане, може да си спестите доста време, но и в обикновена тенджера също може да стане. А сега е време за готвене и малките тънкости, които имам да ви споделя. Пускам си котлона и слагам студена вода в дълбока тенджера, в която директно слагам и телешкият език. Хубаво е да го сложите в студена вода. След като заври, ще изхвърлим първата вода и едва тогава вече ще добавя морков и лук, които съм си подготвил тук. Ако имате и глава целена, може да добавите и от нея 20-30 грама, за да се овкуси бульонът на където се вари езика. Варенето на езика отнема доста дълго време, в зависимост от големината му. Може да варира между 2 и 3 часа или дори повече. Езикът вече завря. Покъкрива около 4-5 минутки, така че мога да изхвърля първата вода. И сега отново доливам студена вода. Достатъчно, колкото да покрие целият език. Връщам го на котлона. Добавям към него парченцата моркови, както и малко лук. Също така и няколко зърна черен пипер. Има различни мнения дали да се добави сол по време на варенето или пък вече след това като се запържва в тигана. Аз лично предпочитам да сложа 2 щипки сол и във водата. Оставям го така и може би за този размер около 600 грама. Необходимото време ще е около 2 часа да се свари. Много лесно се проверява като се боцне с ножче. След почти 2 часа мога да проверя вече на какво положение е езика с помощта на нож. Може да го набудете. Трябва да не оказва почти никакво съпротивление, да не е жива да се усеща. И така ще знаете, че е добре сварен. На този етап вече го вадя, като е много важно да се обели, докато е все още топъл. Но тъй като е изключително горещ в момента, директно го слагам в хладка вода, за да може поне отвън да е лесен за работа и да не ми пари по ръцете. Кожата се обелва доста лесно, когато е добре сварен. Може да видите как излиза. И нещо друго важно е всъщност за вече обеленият език. Той трябва да се съхранява в бульонът, в който е сварен. Може да охладите бульона изцяло, след което да потопите езика в него и да си го приберете в хладилника. И когато примерно ви дойдат гости или искате да си го запържете в тигана, просто вадите, режете си филийките и вече си продължавате като ламинут. Но задължително е да го съхранявате в неговият си бульон. След като телешкият език вече почива в сосчето и се охлажда леко, остава да му направя и една притурка от планширани аспержи, които също ще минем през масълце и ще станат изключително вкусни. Но преди това искам да ви кажа малко повече за наградите, които ви споменах в началото. Днешният giveaway се реализира с подкрепата на нашите партньори от Вила Ямбо и Вино Кабиле. Вила Ямбо, между другото, е един от най-старите и реномирани производители на вино в Южна България. Всички техни вина се произвеждат от собствени лозя. Виното, което съм подбрал за днешната рецепта и смятам, че ще бъде изключително добро съчетание, е Мерло и Каберне Совиньон от Кабиле. От съвсем скоро може да го намерите в търговските мрежи и в голяма по-удобна опаковка от 3 литра, като има бяло, розе и червено вино, което е точно такова. Мерло и Каберне Совиньон. За да участвате в giveaway и да имате възможност да спечелите по една бутилка от това вино, може просто да оставите един коментар долу под видеото и на 28 декември аз ще изтегля на живо трима победители, които ще могат да се насладят на това прекрасно вино. И сега за бланширането на аспержите взимам един тиган с топла вода, който слагам на котлона да заври. И си приготвям една тъвичка с
LED, в която всъщност ще спрем готвенето на аспежите, за да не се презготвят. Така ще им се запази и хубавият зелен цвят. Аспежите премахвам долната част, която е доста суха и неприятна. Ако са по-дебели, може дори и да ги обелите отвън. Сега ще ви покажа как става много лесно. Тук в горната част все още са доста свежи и крехки, но надолу кората им е започнала да става малко по-твърда, затова с помощта на белачка просто ги поставяте на дъската и съвсем тънко минавате по този начин. Няма нужда да минавате цялата аспержа, ако не е изключително дебела и вече по-стара. По-тънките може дори да ги оставите и без да ги белите, ако са свежи. Трябва им около минута, минута и половина и директно ги потапям в ледената баня. След 30 на секунди аспержите вече са добре охладени, вадя ги на една хартийка, за да подсъхнат и може вече да сгубим цялото ястие. Паля си котлона и го оставям на сравнително ниска степен да се подгрява леко, докато нарежа езика на филийки. Подсушавам и него добре с хартия. Хубавото е, че ако няма да може да изконсумирате целият език, може да си резнете 4-5 филийки или колкото прецените и след това да го върнете отново в соса. Виждате колко е крехък, не оказва почти никакво съпротивление в ножа. Мисля, че това е абсолютно достатъчно за една порция. Уха е между другото доста приятно. Сега слагам малко мазнина в тигана. Огънят не трябва да е много силен, защото малко по-късно ще сложим и масло и ако е прекалено горещ тигана, има опасност да загори. Подсушавам хубаво филийките от езика, за да могат да получат много приятен цвят. Ако са мокри, няма да се стане този ефект и ги мятам в сгорещената мазнина. Трябва да внимавате да не загорите езика, но в същото време да получи хубав златист цвят. След като обърнах езика, добавям и една малка скилитка чесън, както и една бучица масло. Ароматът в кухнята веднага става просто скандален. Маслото и чесънът са най-добри приятели. Тук вече дори може да изключите котлона, защото ако чесънът прегори, ще стане горчив, а ние не искаме това, а само да вкуси масълцето, в което плува в момента езикът. Вадя парченцата от запърженият вече език и в същата мазнинка може да обърнем и аспержите за 30 секунди. Като за една порция слагам 4 броя. Посолявам ги съвсем леко, нещо, което забравих да спомена и за езика, затова сега ще се поправя и му слагам 1-2 щипки сол. При аспежите ще сложа и малко пресен магданоз. И след това, между другото, в тигана ще направим един много бърз винен сос. Тъй като вече имаме бульон от варенето на езика, имаме си мазнинка с чесън, се получи чудесно. А магданозът ще придаде допълнителна свежест. Аспежите ни също са готови, трябва да им буквално няколко секунди. В същото тиганче има достатъчно мазнинка, добавям съвсем малко бършанце, което веднага ще обере от мазнинката и ще се получи като каша. Котлонът трябва да е изключително слаб в този момент. И сега към брашното ще добавя червено вино. Бършанцето трябва да се позапържи за 30 на секунди, през това време си отварям и една бутилка от виното. И сипвам около 50-60 мл. Почти веднага алкохолът от виното се изпарява и остава една редукция, която заедно с брашното ще бъде основата за нашия сос, който сега ще разредим с малко от бульона, в който вря езика. Смених шпатулата с баркалка, за да мога да разбия хубаво всички малки бучки от брашното, ако са се образували такива. И сега добавям едно черпаче от бульона. Засилвам котлона, за да може по-бързо да редуцира течността.
Овкусявам сосчето с малко прясно смелян черен пипер, както и щипка сол. В бульонът ни има съвсем малко сол, но е хубаво да добавим още малко. За около минута вече редуцирал доста. Един лесен начин да разберете дали е готов е, като прокарате пръст по лъжицата. Ако не се разтича, а си оставя като пътека, значи сте готови. Опитайте и на вкус, ако трябва да подправите още малко. Чудесен е, мога да го изключвам. И за финал, нещо, което за малко щях да забравя, монтираме една малка бучка масло в сос. Този сос, разбира се, е достатъчен за доста повече от една порция. Може би 2, 3, дори и 4 порции има тук, но просто количеството за една порция би било твърде малко, за да се направи в такъв размер тиган. Взимам си една по-голяма и красива чиния, в която мога да си подредя езика, както и аспежите. Разбира се, в домашни условия и по този начин сервирано си става с ресторантска визия. Разбира се, аспержите са абсолютно по желание, вкъщи може да си приготвите само езика. И разбира се, завършвам с малко от соса. Сега, освен да си сипя и една чаша вино за това страхотно мезе, друго не ми остава, както и да ви пожелая на здраве, разбира се. Виното има невероятен аромат и страхотен вкус и послевкус, между другото много интересен. Сега искам да опитам и езика, за да видя как се е получил. Пред мен ще е изключително крехък. Просто е перфектно сварен и комбинацията с аспержите и сосчето е просто на друго ниво. И това само доказва, че няма нужда да ходите на скъп ресторант, за да се насладите на вкусна и дори бих я нарекал така, с гурме визия храна от дома. Приятели, това беше видеото за днес. Не забравяйте за giveaway-а. Може да участвате, като оставите коментари отдолу. Ще изтегля трима победители на 28 декември. Благодарение на нашите партньори от Вила Ямбол и тяхното страхотно вино Кабиле. Сега ви оставям, пожелавам ви лека вечер и на здраве. Чао от мен!